Mucho más. Que te vas a morir. No cantes más. Canta. Ahí, mírala. Ahí, Mira, Nelson. mira. La platea que. La imprensa llegó, Nelson. La imprensa llegando. Otra vez. Dada, fíjame. Antes de 2 veces podríamos descansar una sola. Mucho más. No quiso olvidar. Siempre chueco, se explodió. No lo viste todavía. Yo le dije diverto. Compra tu día, Rambo San Parzara. Snima, Rambo. Rambo. Snima, Rambo. Chica, te vediamo No, se escapa de eso más engraçado. Y no es tan pesado. Mira, dame una nota de la canción. Una nota de la canción. ¿Cómo has visto tú la canción? Buena. Lambada. Se pode mudar a leco aí. Espetacular! Facebook, né? Mira, de fotos de Bulgaria. Es que fue mucho trabajo. ¡Me voy para allá! ¡Hombre! ¡Vamos! ¡Logra otro! ¿Cómo dicen? ¡Gracias! ¡Gracias! No me enteré yo. No, la verdad que tienes tú. Johnny, Rambo. Para encontrar pareja. Hostia. ¿Quién más? Selectari. ¿Quién? No, sí, ya tú detrás. Rambo, прозалица! Айде! Парзалица, бе! Давай! Cuidado! Ai, mamá! Dai, Rabi! Снимай малко. Nelson, дай. Nelson малко роки игра. Дай, Nelson, гледай. Baila un poco, Nelson. Ври отпреди го снимай. Una ola. Una ola. 3. ¡Sigue la ola! Mira! Предавай, ти предавай нататък. Да, продължавайте вие! Техно! Y ya. Así. Un sexo. Dale, vamos, vai. De la преживяда. Аз го префърля, аз го мана от колата. Аре, пускай се 3-4 на празалката! Ножицата, ебания! Ножицата на некой долу падна. Ма един да го чака отдоле.
Желаси, какво правиш тук в Испания, бе? Години. Ти какво правиш? Казвай цигани. Бера лимони. Много цигани, мама, много лимони. Ами то приятел на тебе какво прави? Това е мой човек. Това е брат му. Това е брат му, свата. Това е плебналия. Свата, Генчо. От Карибоковлак. От Буковлак. Живее на улица Калокар 17. Вижте какъв живот живеем в Испания. Прошници станахме. Българите. Стойте си България, не бъде тука. Додобме е да помогнем малко на сиромасите, майко. Да помогнем да съберат парици. По колко пари печелите на ден? А? По колко пари печелите на ден? На ден по 32 лева. Вие в лево ли работите? Не, в евро. Рамбо, О. господине, ами вие колко време сте тук в Испания? Господин 420. Колко време сте тук? 48 часа. Не, кажете сериозно. 3 години. И за 3 години какво постигнахте? Един клозет, една баня. Колко борджове? Бе, добре! А? Имате Ама, напредък. некои хора да ти кажа са по 10 години тук и нямате туалетни. Колко ти знаеш? Аз поне имам, Добре, господине. имам туалетна с врата, ама те имат чаршаф. Господине, Кажете, морето, покажи морето. вие като такова, Морето, като Че на вълниш, къде морето. работите? В Ани, да. В Алмасен, В Алмасен, в Лукас, в Лукас. А? И какво правите там? чесен вълна. Нали отвече без вълна, бе? Какво правите? Белен Лоиш ли лук, водата? Белиш лук? карамфили, Лоиш ли басейна? Не правите ли чесън? Я? Чи басейна да фанат? Господина, следващия Да скачам в басейна. Генчо, Ви там за топката. вие, господине, колко време сте тука? Викат му Генчо пачката. От малък така му върви пряко. Генчо бандита. Ама ни тази шапка са видели цветове. Вие се снимайте, не Двамата за Фейсбук ще го снимат. влиза днес. Драги зрители, да ви представя и най-висшия човек в бригадата. Аголюси, изправи се да видят хората. Много далеч, много далеч. Това е най-високият човек. Най-високият пост. Вие там отпред. Аз имам зум с сигнал, че. Филипе, питай Тошко, едно дете. Ако и да станем по-бързо, Камион, как да ставаме, кой да не. Но, питайте.